Спомняте ли си този сигнал? Господин Пенев? Да. Откъде? От кое предаване? Спорт и музика. Спорт и музика, бе. Господин Борисов, помните ли го това предаване? Слушахте ли го? Аз го помня, защото съм го слушал. Тогава Пенев е играл, така че няма как го слуша. Сега нещо е хванал това предаване. На терена. Другите мачове. Беше едно от най-странните предавания. Пускат някакъв спорт, пак музика, пак спорт, от някъде включване. Тогава Мичман е викал. Пенев, пак Пенев. Аз в този момент скачам с глава, браним, но той вика, да, това се го чувам. Ако обърна внимание, ще изпусна противника и гол. Много път съм си започнал едно това. Понеже си го кажи. Тъй като може би не разбрах какво каза Димитър Пеев, той искаше да каже, че тогава коментаторите от Националното радио имаха навика да стоят на едни репортерски коли точно зад скамейката на треньорите. И той това има предвид, че той ти вика отзад. Да, той се чуди какво да... Ти се чуеш противника ли да гледаш? Коментирам едно, той в ухото ми блъска друго. Там бяха просто изкарали кабелите, нямаше... Значи, понеже си го пропуснал, сега ще ти възстановим един такъв коментар специално от Иво Кой е Райчев. Мичмана или Митко Чуков? Митко Чуков или Мичмана? И двамата. Внимание! Добър ден, уважаеми слушатели! Започва спорт и музика в неделния късен следобед в 16 часа и веднага тръгваме към стадионите. Сега сме на градския стадион Христо Ботев в Пловдив, където трябва да ни чува колегата Николай Галов. 15 000 зрители и още толкова чадъри на стадион Христо Ботев в Пловдив. Дъжд от голове 1-0 за Тракия срещу отбора на ЦСК. Благодаря на колегата Гало. Да видим какво става на стадион на Славия. Там е Митко Чуков. И така, драги радиослушатели, пренасяме се на стадиона в Овче купел, където времето е хубаво и слънчево. Витоше се вижда много добре. Радости за палянковци с интерес на този футболен двубой. Опа! 1-0 за Славия, драги радиослушатели. Колега Чуков, не разбрахме, 1-0 за Славия. Благодаря на колегата Чуков. Да видим какво става във Варна. Васил Каракашев от Варна. Добър ден от Варна. Черно море и Спартак играят при резултат 1-1. 1-1 за сега толкова от Варна. Уважаеми слушатели, следва музикален поздрав, който е за семейство Щърбеви, които празнуват златна сватба. Музикален поздрав и за семейство Калинкови. За това, че техният внук първо изрекал думите баба и дядо. До момента дават сигнал от Сеул. Николай Колев дава сигнал. Ваня Гешева на 20-30 метра от финалната линия. Почти наравно с Биргит Фишер-Шмидт. Решаващи 10-15 метра. Още 7-8 метра. Изключителен финал. И Ваня Гешева е олимпийска шампионка на 500 метровото разстояние. 1,55 срещу 1,55-31. Така тя детронира легендарната Биргит Фишер-Шмидт от Германската демократична република. Това беше всичко в предаването Спорт и музика в късния неделен следобед. Припомните ли си го сега предаването? Припомните ли си го? Как не? Слушахте ли го тогава с интерес? То друго нямаше. То нямаше, да. То нямаше друго. Какво друго да правим? От транзистори и... Вевчето, цъкаме и това. Ние имахме един Орион, едно телевизорче и идваха цялата махала, гледаха у нас матч. По 20-30 мъже се събира. На телевизора? И понеже от нашата къща ловехме белградската телевизия. Че къде се фаща Банкя по белградска телевизия? Те в Банкя се фаща. То на друга да ме не се хваща. Моето село също. Нише е по 60 км в права линия и няма нищо, което... Пазарджик си я гледахме назад. Затова толкова назад се движи. Да. Банки излетяха напред и в Пазарджик сме назад. Аз съм им казал да намерят този матч Югославия-Португалия, да чуят коментатора как го коментираш. А имаше едни сръбски коментатори, които говориха и бяха като лафове разпространени, нали? Точно, тези матчове, които ти казваш. Югославия не го помня това. Не, аз съм слушал, но не го помня. Той Шумен няма как да фане сръбски. Югославия, България също. В Банкия вечерно време децата, мъжете се катераха по покривите, преместват, защото милицията гледаше антените.
Преместват антените с едни представки се правиха. А Белградска телевизия, там тогава сме гледали Форман, Касиус Клей, мачовете, всичко даваха. Аз помня един случай, мога да го разкажа, не знам името А на през коментатора. дена, сутринта, пак ако дойде кварталния, гледа, че... А той минава да огледа антените. Защото едно е като сочат към кулата, Фащат правилно. фащат правилната дена. Ако сочат към Белград, към Сърбия нагоре... Аз съм чул, че пък румънците са гледали българска телевизия. Тогава нашата е била явно по-освободена, по-интересна. Те само... знаят... се гледаха румънска. Те си гледаха румънска телевизия. Добре, днес каква телевизия да гледаме? Мисля, че ние трябва да кажем тук една дума като радиоработници все пак и да бъдем коректни, защото спорт и музика реално беше училище за мен, за Иво, за Ники и за хората, които аз съм събрал в Гонг. И винаги съм искал да се уважаваме помежду си, поне в нашата гилдия на журналистите, колкото и да е невъзможно. Аз съм се учил от Митко Чуков, от Калин Катев, дори от Радко Янкулов. Това са за нас хора, които ние много трудно влязахме в конкуренция с тях. Когато почнахме Дарик, нищо не беше. Гонг го нямаше, от нищото се съревновавахме с тях. Смея да твърдя, че станахме достойна конкуренция. Хората слушат достатъчно мачове и при нас, но искам просто 2-3 добри думи да кажем за тях, защото те бяха наистина ера за тези години, бяха очите и ушите на футболния запалянко, нещо към което стремим ние сега. Но след добрите думи да видим и гафовете, които са се случвали, защото през тази 2011 имаше и много гафове. Може би трябва да започнем с крахът на Левски и ЦСКА на евротурнирите. Може би това е най-тежкият гаф през годината. Ами не. Един от гафовете... Виша тая дуспа и приключваме всичко. Да. Един от гафовете, тъй като когато толкова рано... Сега проблема е, че предишните 2 години свикнахме Левски и ЦСКА да играят до месец декември. Те влязаха в групите на Лига Европа. Сега рано си прибраха пешкирите в сакчето, Левски от Търнава, ЦСКА от Стяла и общо взето приказката им приключи още преди хората са тръгнали на море. Рано, август месец. Така че това безспорно си е гаф, който няма как да не го отчетем. Ти за Локомотив София забрави. Ами за Локомотив София какво да кажа? Локомотив София просто една тъжна година като цяло, въпреки че в евротурнирите малко шокиращо Локомотив София се представи не лошо като за... Отпадна без да е загубил реално в втория си време. матч. Да попитаме господин Пенев, нали, за, така да се каже, краха на грандовете. Аз няма да го приема за краха, тъй като трябва да има победител. Това са квалификации. Трябва да има един победител. Друг въпрос е, нашите отбори по-слабо играха, но в тази година знаете проблемите с чужденците и това, което коментирахме от началото, че нашите младите кадри двойно с желание ще играят, когато са от своя клуб. Кадри са излезали. Винаги чужденците, да ме извинят, винаги имат някаква допълнителна причина. Дали пътен билет, дали някой от роднините пристига. Само мога да добавя тук. Като нашия от околовръстно живее, ще дойде за 5 минути. Кой е центъра за 15, примерно. Мога да добавя пример. С сърце и с душа на терена. Значи, да бъде разстоянието. Само добавям пример в тази Тук не трябва да има, да кажем, гаф. По-добри са били. Отборите са били по-добра селекция са направили. Ние по-слаба селекция нашите отбори направиха и затова заслужено отпаднахме. Другите продължават. Може и да е случайно, но пример е в тази посока. На мача на Левски в Търнава, когато нещата вече отиваха, видимо, че Левски ще победи или ще запази пред нас си. Холандеца с най-големи финансови претенции и в този момент, който е на кантар дали ще остане или не Стражиньо Гринси, изпроси абсолютно безумен червен картон. Най-големия гаф остави за мен футбола е Сержиньо Грин. Гафа на Левски за година. Той кой номер от 1 до 6 ли влиза в тези? Левски с човек повече, води матча. Всичко нарисувано да спечели този матч. Падат като круши, не могат да стоят на краката си противника. С човек повече и той отива му бърка в очите. Същия този човек в момента... Сервет ЦСКА. Той в момента има най-високите финансови претенции и се чуди дали да остане, дали да иска. Не само незабавно гонене оттам. Билета, довиждане. Това той отстрани с тази си постъпка Левски от евротурнирите. С човек повече взет матч. Той е чужденец, че и другите клубни отбори имат чужденци. Не сме единствени с чужденци. Да, аз съм съгласен, че не трябва амблок да се нахвърляме върху чужденците. Стига те да са класни, стига да са достатъчно... Като говоря за чужденците, те питам за България и Естония. Мисля, че имаме материал, нека да го видим. Това в момента гледаме матча България-Естония. Защо това е гаф? Ами защото мисля, че това е единственият за 2011 година официално анулиран
двубой резултат от страна на FIFA. Значи, такъв матч ние го гледаме тук, не сме луди, но този матч не съществува повече в статистиката и в аналите. FIFA го отмени заради сериозни и в последствие доказани съмнения за уговорка, за садистка... Това е тежък гаф вече. Това е много тежък гаф, дойде с още тежки обвинения, които се оказаха истина. За съжаление, абсолютно неизвестни български съдии се оказаха, че са свирили странни матчове на друга край на света, с много странни резултати, без никой да ги е пращал, без уж никой да е знаел и така нататък. Името на България за първи път беше много сериозно замесено на най-високо световно ниво в черно тото, в съмнение и така нататък. Господин Борисов, става дума за реномето на България. Съмнение в черно тото, в далавери, в нагласени истории. Ще ги хванат. Ще ги фана, ще ги... До сега не съм видял в България от толкова години някой да е хванал някой за черно тото и за нека това. да кажем, нали не се бъркам, този мач завърши 2-2, 4 дуспи. На времето имаше поне изборени отбори от А група. Добре, сега няма такива отбори. Ако далаверите нагласените матчи... Вие си спомняте, дори уния години на комунизма, държавата веднъж се опита, когато при Левски и ЦСКА бяха Витоша и Средец направени, и каква беше съпротивата от футболната общественост. Значи не може да искате от държавата да свърши работа на футболния съюз. Значи ние сме се борили години наред да има независимост, да има децентрализация, да има самостоятелност. Ама тук става дума за престъпление. Това си е работа на Тук футболните има хора. нещо друго при наличието на... Чакай сега, каква работа на... Излиза, играят Свиленград и Локо Пловдив, мисля, че бе. Да. Има точен резултат. При 5-1 вадат един отбор от матча. Защото на единия забрали да му кажат и той отива и вкарва гол. И за да анулират матча, ги вадат оттам. И футболната общественост не може ли да се събере това да го направи? Така ли е? Има нещо, което си мисля напоследък, че е малко парадоксално. При наличието на Не, прави се, който... че не ме чуе или не го помниш този матч. Той скоро беше. Не беше Свиленград. А с кой беше? Брестник, ако не се Брестник или нещо такова беше. Няма Но значение. имаш Тази такъв матч, посока. да. Точен резултат 5-0, 5-1, 75-та минута. Че си забравя мисълта. И го излизат и го спират матча. Добре, искам да кажа, не е ли странно, Васил че това Александров. го казва премиера, а не го казва шефа на БФС, примерно? За него този мач не съществува. Точно това искам да кажа. Имаме премиер, който се интересува от спорт. Още като спечели избори, всички казаха и стана като песен на всички спортни хора. Когато те дават интервюта при нас, казват, ние много разчитаме на премиера, той най-после имаме, защото другите бяха освободени от физкултура предишните няколко мандата. И халха беци няма. Освободени от физкултура. Декстини не се бяха събличали За по гащи последен път да те пръченици. прекъсна, защото си ми приятел. Да. Пернишкия театър миналата година, Бургаския театър, Русенската опера, основно ремонтирана, слънце, с нови седалки, всичко. Най-голям добра акустика. Филхармонията пускаме, основен ремонт, всичко кукла. Така че премиера се интересува от култура и от изкуство. Видиш? Така. Понеже всички чакат той да свърши работа с спорт. Той тук каза, после при мен в Дарик Радио каза, Левски ще има нов спонсор. Това да почнаха. Значи Бойко Борисов ще оправи Левски. Другите вика, добре, но той трябва да помогне на ЦСКА. Ама той помогне на Берой, наш да помогне на Локо Пловдив, на Ботев Пловдив, на Черноморе. Създава се впечатлението, че Бойко Борисов или държавата в случая трябва да се намести и да оправят футбола, да помогнат много. За стадионите, за куп неща. В същото време обаче ФИФА категорично забранява каквато и да държавна намеса в футболните дела. Тоест, заради теб ще ги уволнят всички. искат и чакат държавата всячески той може да направи, не той, държавата може да направи облегчения за спонсорите, по някакъв начин да се вкарат инвеститори в футбол, да се стигне наистина до игрищата, това, което правят, за детските отбори и така нататък, но той не може да каже в А група ще е 10 отбора или Б група ще е 18. Ние именно за това подпомагаме точно в рамките на правилата. Те в момента... В смисъл, идват големи фирми, мога да им представиш отборите, да си изберат. Въпросът е, че инициативата от него или от държавата. Футболните хора ги няма. Те си стоят и чакат някой да дойде да направи нещо. Само да ви издам аз един политически гаф, защото коментират само спорти. Аз съм и политически водещ, нека да го видим този гаф. И отнесе на портала, викате, бе, дошъл на Лютви места. Бре. Викам, веднага поканете го. Дай направим тук турско кафе. И чуваме какво ще каже. Той като ме видя, много се стресна. Викам, аз съм за друга среща. Просто беше объркал къщите. Моите с напърван. Очаквам в изискуемата форма да поднесете извиненията си в името на мъжката хигиена, която е дължима
независимо от политическите ни различия. Добре, сега искам да попитам... Спорт и Гамо Вибър, как се този човек обърка къщата? Объркал ги. Как ги обърка къщите? Къде е президент, къде е премиер? Не знае в коя улица да влезе, къде да хване. Аз го казах, защото вече ставах много мнителен. И не знам след време дали някой нямаше да излезе и да каже, знаете ли, че Лютви Местан е бил при Борисов и сте договаряли, примерно, избори. Какво да отговориш, като ти зададат въпроса? Беше ли? Беше. Беше ли? Беше. А какво правихте, ми обърка къщите? Кой ще ми повярва? Ще ми се смеят всички. В футбола Между другото, понеже пък в същото време аз считам, че Лютви Местан е един от много добрите български политици. Явно с компаса не се оправя. Може като политик. Така трябва да изглеждат политици. Чува се в футбола да объркаш вратите, бе. Понякога в моля във футбола объркаш вратите? Но той има чувство за хумор и ако от вашето предаване му пратите един от тези комплекти, къде дадахте за мъжката хигиена, точно ще подпомогне. Каква е тази мъжка хигиена, да говори в това? Защо съм го издал, че е бил? Ама аз му се извиних, че ако не го бех казал и ако примерно някой е заснел, че е дошъл в сутринта на деня след изборите в нас, как да обясна после, ако не съм го казал аз? Автогол. Да се води автогол в спорта. И затова му се извиних и казах, трябва да го споделя, защото така съвестта си ми е чиста. А що е нормално да объркаш? Нормално, когато два входа се прилича, да речем. На времето един мой познат обърка входа и влезе при една бременна жена, добре, че не победата. И какво му прави, като се прилича? Значи в комшиите много често има хора си объркват комшиите, нали? Има го, но... При комшийките, да, има, това е по-друго. В случая те са едното от другата страна на квартала, другото от другата страна. Няма как да се... Така ще го обясниш, той е политически. А има и много жандармерия, те насочват. Ако не беше алармирал, тогава ставаше като в един вид за един човек, който стои... Съседката вика, като минава трамвая, ми се отваря гардероба. Направи нещо. Съседа идва, мъчи да прави гардероба, влиза мъжа в това време. Той влиза в гардероба и се скрива. Мъжа вика, какво правиш тук? Той как го ти каже, чакам трамвая да мине, ще ми повярваш, за да видим дали се отвори гардероба. Тук има още един вид. Горе-долу ще да е тази ситуация. На Мило има един вид, който той е подготвил за Христо Йов, който може да го използваме тук. Казвай. Понеже от твой сценарий. Един ден Христо Йов се оказал пред райските порти, почукал той отвътре, Свети Петър попитал, кой чука Христо? Кой е Христо? Ами Йолов бе бижутера. Ице, ти ли се на моето момче, извиняй, не очаквах да оцелиш вратата. Така е, не е просто объркал вратата на човека, нали? Ако ще си говорим така с вицове, господин Пенев, няма рода да ви даваме къма. Национален селекционер и тренер на отбора трябва да бъде Митко Пайнер. Само той може да ги накара да играят неща. Ако си говорим по това начин. Факт, абсолютно. Добре, вижте един гаф обаче, който е сериозен. Надявам се, че младия и новия треньор, доста амбициран, Любослав Пенев, няма компромиси, той се опари от клубните ръководители. И каза, бира след тренировки. По този повод ще е по-строг, по-изискан към... Добре, а тая кола с разредител за Надявам се първите стъпки да бъдат успешни. Знаете, България и Италия първата среща. Надявам се... по това време ще имаме обаче един неприятен, много неприятен гаф, скандал. В последните на 2011-та Костадин Стоянов бе хванат с допинг. Стоянов е играл с забранено вещество в кръвта по време на вещото дерби. Левски ЦСК. Гаф си, защото това не се е случило. Хванаха го, не се е случило. На това дерби да хванат с допинг. Коментира се този случай вече една седмица. Има си властни хора, които от УЕФА, ФИФА разглеждат въпроса. Втори път ще стегли пробата. И това не е нормално, ако се получи положителна... Тя втори път винаги е положителна. Защото... За съжаление, за разлика от предишната тема, чашките трудно ще ги объркат. Защото знаете, че... Трудно ще ги объркат. Във всяка една аптека може да купиш допълнителни витамини, допълнителна храна, което е най-голямата вина на доктора и на състезателя. Които реагират на тестовете. Да. Трябва да има подпис, трябва да има на състезател и на самия доктор. Много случаи има, ако върнем, извинете, господин премиер, Световното първенство е единствения отбор в Щатите с един лекар. Бог го прости, доктор Гевренов.
вечерно време, преди лягане, един списък от 1000 лекарства, които да, не, трябва подпис да направи доктора, да носи отговорността и самия състезател да се разписа какво можеш да взимаш и какво не можеш да взимаш. Нямаше случай. Тренираха в басейна. Да, в подкрепа на това, което казва Пенев. Като Джокович беше у нас на вечеряхме, да, и стана въпрос за той вика, аз 3 изпия ли, веднага давам положителна допинг проба. И вика, не пипам. 3 ред. Вика, изпия ли, много обичам, много ми е хубав вкуса, тонизираме 3, нали, не ми влияят иначе. Добре, това прикат работи, веднага дава. Пил се. Веднага му дава отражение при пробата. И вика, просто знам кои неща предварително с доктора ги е тести. Тук проблема е, че мога да пие една глътка и толкова. не е имало координация между състезателя и лекарския щаб. Това е проблема. Иначе Димитър Пенев, като ни върне към щатите, то няма лошо. Там преди матч с Аржентина, помна един играч с Аржентина. Ако не върви, само да ви кажа, същата национална отбор по вдигане на тежести. Марадона, да. А националният отбор по вдигане на тежести ги хвана. Нека да видим и това. Сериозен гаф. Нали казвате, че координацията е проблем? Беше изхвърлено от световното в Париж заради административен гаф. Пак координация някаква. Ни изпратили задължителни списъци за допинг контрол. Сега... И адресите. Адресите. Пак липса на корен. Пак някой нещо не разбрал. И тук беше? пари са наляти в това нещо. Федерацията е получила пари. Остави парите. С какво са хванали националния отбор по допинг? С щанги. Та излезе такъв лав. Общо взето... Това, между другото, виждаме кадри на едно българче, което стана трето на световното първенство по вдигане на тежести в Париж. Обаче не за България, а за Азербайджан. Факт е, че наистина спорт, който... Тук преди малко говорихме за спорт и музика, как на времето сме се прилепили до ВЕФа да слушаме, така и на времето, още от соца, заставахме. Наистина цяла България стоеше и гледаше този спорт. Отричан от мнозина, оплюван, критикуван, женски вариант се появи по-късно. Но факт е, че този спорт сега е толкова унижен, омърсен и... Беше запазена марка на България. Той сам се унизи. Сам? Аз не го Щанките оправдавам. успяха сами да се саморазрушат. Защо сами? Защото никой не им пречеше, никой не им даваше допинга, никой не им роди сумати скандали. Те се разслоиха на 16 000 федерации. В крайна сметка едната федерация не предава на другата или не знам си какво. Отново гаф, вместо да отидат на първенство, те сами се прецаха. Няма кой да им е виновен просто. Отделно, че са им дали пари за подготовка държавни, които в крайна сметка излиза някой и казва, аз поемам отговорността. Съжалявам, парите са изядени в най-буквалния смисъл на по 3 печени прасета и 6 пилета за да поддържат високите категории, парите ги няма. И никой не може да поема отговорност и казва, съжалявам и аз си подавам оставката и довиждане. Щангите тръгнаха назад, още когато взеха всички да тръгват срещу Иван Абаджиев. Искаха да го свалят, да го сринат и това е... Защото беше... Фигура. И затова дай да го свалиме. Това, което ви казвах, да го свалиме, да го омачкаме. Сега не работи в щатите. И тогава. Сега работи в щатите. Разбира се. Дами, нямаме, разбира се, бяха в началото. Не, може би тук става целувка в началото. Може би имаш друго предвид. Може би дами и господа. Да, целувка ме подвежда. Виж, към дами и господа отивам. Има дами, има господа, ако има дами в публиката, в студиото няма категорично. Минаваме към рекламите, след което следват най-интересните лафове, успеха на годината. Очаквайте ни с нетърпение. Аз много обичам да ми разказват за ония времена, когато те гениални футболисти играеха. Аз Прохов не лизва нищо. И чакай с нас по 50, а не лизва. Пускам. Да не съборя. Давай. Каква схема ще играем? 4-3-3, 4-2-2. 4-2-2, как е схема, станах 8. Да, ние ще играем или ще сметаме? Ако имаш пижама с Бойко Борисов, ще я носиш, ще иска да ти питам. Бойко Борисов е в костюм на Супермен. Да направим Тогава така, ще нося пижамата. Докараш я скъпа да спиш в пижама. Пред банята продължава с още много лафове и забавни моменти. След малко само по TV7.